Не, глупак стига. Така, здравейте, аз съм Роро 84, тук сме с Xmatnet и GamerTFC и днес ще играем... Да, може да се нарече и така, тапакче. Ето го геймърчо, разхожда се. Бе да ти бъм, майка. Геймърчо, това да не ти е котка, бе. Това е котката геймърчо. Така се тая. Значи тук се печем на лавата. Окей. О, ес! Така. И както виждате ми е лагнал толкова много, че не мога да тичам. Така ще се направя на 2 ченка да не лагва. Да, идете да се абонирате, ще има канала в неговото описание. Да се абонирате. Да, ще има и снимка на един приятел. Не, наистина да сложиш канала там да се абонирате. Аре бе, то няма ли го да? Сървър е лагнал, бе. Да, иначе той беше в такова зона. Явно има сейф. Пише сейф. Ради Плей отново фул. Оле! Ударих един. Майко да не футен. Майко. Той бъгна сървъра, какво? Какво ще става, бе? Слухите си ми ударих един. Бе, човек, той е лагнал сървъра. Дано ни крашне, защото умра. Айде, краш. Мамка му мръсна! Така, както виждате, това беше за началния клип, за да видите. И пак трябва да спреклипа, аре, бед си майката, путки недодявани, ай чао!